Навиците са невидимата сила, която движи почти всичко в живота ни. От начина, по който работим и общуваме, до начина, по който се грижим за себе си и постигаме целите си. Този факт често се подценява, защото много хора смятат, че успехът е въпрос на големи решения и внезапни промени. Истината обаче е, че успехът се изгражда ежедневно, чрез малки, последователни навици, които може да изглеждат незначителни, но които с времето се натрупват и създават огромна промяна. Едно от най-важните неща, които авторът Джеймс Клиър подчертава в книгата «Атомните навици», е, че навиците не са просто действия, а част от идентичността ни. Това означава, че когато променяме навиците си, ние всъщност променяме начина, по който възприемаме себе си. Например, ако искате да изградите навик да спортувате, не се фокусирайте само върху действията. Нека целта ви е да станете човек, който се грижи за здравето си. Тази промяна в идентичността е ключова, защото помага да се подкрепят навиците ви дори в трудни моменти, когато мотивацията отсъства. Често задавам въпрос, как да направим тези навици постоянни. Тук идва концепцията за системи, които да подкрепят желанията ни. Вместо да поставяте целта да прочета 50 книги за година, фокусирайте се върху изграждане на система. Например, да четете по 10 минути всяка вечер. Целите са резултати, а системите са процесите, които ви водят до тях. Фокусът върху системата улеснява постоянството и намалява стреса от големите очаквания. За да превърнем това в практика, може да използваме няколко психологически трика. Един от тях е НАР – вериги от навици или Habit Stacking. Това означава да прикачите новия навик към вече съществуващ такъв. Например, след като си направя кафе сутрин, ще прочета една страница от книга. Тази връзка между стар и нов навик използва вече съществуващия сигнал и улеснява стартирането на новото поведение. Друг важен аспект е средата, в която живеем и работим. Много от нашите навици са реакция на стимулите около нас. Ако искате да спрете да ядете нездравословни храни, просто премахнете тези храни от дома си. Ако искате да спрете да губите време в социалните мрежи, премахнете приложенията от телефонния си екран или използвайте софтуер за блокиране. Промяната на физическата среда е мощен инструмент за промяна на навиците. Освен това, не бива да подценяваме и социалния фактор. Околната среда от хора може да ни подкрепя или да ни дърпа назад. Изграждането на навици е много полезно, ако сте заобиколени от хора, които споделят същите цели и ценности. Това може да бъде група за подкрепа, колеги, приятели или онлайн общности. Споделянето на напредъка с други хора не само създава чувство за отговорност, но и осигурява мотивация в моменти на слабост. Много от успешните личности, които са споделяли своя опит, са наблягали именно на този подход. Например, Бил Гейтс е известен със своята навика да отделя време за четене и самообучение. Той вярва, че постоянното натрупване на знания е най-важният фактор за успеха му. Друг пример е Джери Сайнфелд, който изграждаше навика да пише по един виц всеки ден, като постави календар сексове и не позволяваше на себе си да прекъсне серията. Този подход е пример за силата на последователността и изграждането на навици чрез система. Когато говорим за бизнес, атомните навици са особено ценни, защото в бизнес средата малките действия и навици оформят културата на организацията, ефективността на екипа и устойчивостта на успеха. Когато лидерите приемат философията за малките, последователни стъпки, те създават среда, в която иновациите и подобренията са постоянни, а не случайни изключения. Всяка промяна започва с ясно съзнание за това какво искате да промените и какви малки действия могат да ви доведат до желаната цел. Например, ако имате проблем с организираността, започнете с това да подреждате бюрото си в края на всеки работен ден. Ако искате да подобрите комуникацията с екипа, започнете с навика да изпращате кратък, ясен имейл или съобщение всяка сутрин. С времето тези малки действия водят до по-голяма дисциплина и по-добри резултати. Много хора се отказват, защото очакват бързи и мащабни резултати, но истината е, че навиците се изграждат с търпение. Изграждането на един нов навик обикновено отнема около 2 месеца, но това зависи от сложността и контекста. Най-важното е да не се отказвате при първите затруднения и да приемате грешките като част от процеса. В заключение, атомните навици ни показват, че истинската промяна не идва от внезапни решения, а от постоянните малки стъпки, които правим всеки ден.
Тези стъпки оформят нашата идентичност и съдба. Започнете с една малка промяна днес и продължете напред. Неусетно ще откриете, че животът и бизнесът ви се трансформират по начини, които дори не сте си представяли. Освен 4 основни закона за изграждане на навици – подсказка, привлекателност, леснота и удоволствие, Джеймс Клиър разглежда и няколко посложни, но изключително важни концепции, които помагат за дългосрочна промяна. Една от тях е ролята на идентичността и как тя влияе върху поведението ни. Идентичността е фундаментът на всяка промяна. Когато променим това как се възприемаме, поведението ни започва да следва тази промяна естествено. Например, ако започнете да мислите за себе си като за човек, който цени здравословния начин на живот, тогава навикът да тренирате или да ядете здравословно вече не е просто задача, а отражение на това кой сте. Тази концепция е изключително мощна, защото трансформира вътрешната мотивация и ви кара да действате не заради външни награди, а заради вътрешната си идентичност. Клиър обяснява, че за да променим навиците си, трябва първо да променим начина, по който се идентифицираме. Вместо да казваме «искам да отслабна», по-добре е да си кажем «аз съм човек, който се грижи за здравето си». Тази промяна в езика и мисленето автоматично насочва действията ни към изграждане на нови навици. Друг важен аспект е как да се справяме с моментите, когато мотивацията ни изчезне и изглежда невъзможно да продължим с добрите навици. Тук на помощ идва принципът за изграждане на системи за подкрепа. Това може да бъдат както външни елементи като приложения, напомняния или партньори за отговорност, така и вътрешни механизми като установяване на ясни ритуали и награди. Например, ако целта ви е да учите нов език, но често губите мотивация, може да си изградите система, в която всеки път след урок си позволявате нещо приятно, например любим десерт или малка почивка. Системата прави процеса по-привлекателен и повторяем. В книгата се обсъжда и концепцията за следене на навиците. Воденето на дневник или приложение, което проследява колко дни поред сте изпълнили даден навик, действа като мощен мотиватор. Видимият напредък и избягването на счупване на веригата водят до психологическо удовлетворение и желание да продължите. Преминавайки към понапреднали техники, Клиър говори и за преодоляване на плато на производителността. Това е моментът, в който напредъкът спира да се усеща, макар че работите усърдно. В този период мнозина се отказват, защото резултатите не са незабавни и видими. Ключът е да разберете, че истинската промяна идва след упорита и последователна работа през това плато. Това е моментът, в който малките атомни навици започват да се натрупват и водят до експоненциален растеж. За бизнес лидерите това означава, че дори когато резултатите не се появяват веднага, трябва да се придържат към системите и навиците, които са изградили, защото именно това ще ги изведе до успеха в дългосрочен план. Една от най-ценните практики е да се научим да приемаме грешките и неуспехите като неизбежна част от процеса. Вместо да се обвиняваме и да се отказваме, по-добре е да анализираме какво можем да научим и да коригираме курса. Този подход превръща предизвикателствата в уроци и поддържа мотивацията. Също така, за да направите навиците по-устойчиви, е важно да ги правите забавни. Тук идва концепцията за игра «Ден-Ривоен», при която преобразувате рутинните задачи в игра с цели, награди и предизвикателства. Много приложения за фитнес, учене и продуктивност използват този метод, за да задържат интереса на потребителите. В бизнес среда игровизацията може да се прилага чрез стимулиране на екипа с малки награди, конкурси или публично признание за постиженията. Това повишава ангажираността и създава позитивна работна атмосфера. Освен това, важно е да говорим за силата на навиците в групова или организационна среда. Клиър подчертава, че социалната динамика оказва огромно влияние върху поведението ни. Ние сме склонни да приемаме навиците и ценностите на хората около нас. Това означава, че ако сте част от екип, в който се ценят дисциплината, ученето и иновациите, ще се чувствате по-мотивирани да развивате подобни навици. Затова лидерите трябва съзнателно да изграждат култура, в която положителните навици са норма. Това включва моделиране на поведение, поощряване и създаване на подкрепяща среда. Друг интересен момент е как да се справим с навиците, които не желаем, без да изпадаме в битка с тях. Вместо да се опитвате да изкорените лош навик със сила,
по-умно е да го заместите с по-добър навик, който да задоволи същата нужда. Например, ако имате навик да проверявате социалните мрежи по 100 пъти на ден, заменете го с навик да разглеждате кратък професионален материал или да правите кратка разходка. Заместването е полезно за мозъка, защото запазва структурата на навика, същият сигнал и същата награда, но с различно поведение. В книгата е засегната и идеята за намаляване на тригери, които задействат лоши навици. Това е важна стъпка, защото често подсъзнателно сме обвързани с много стимуланти, които ни водят към нежелано поведение. Идентифицирането и премахването на тези тригери е основа за успешна промяна. За да илюстрираме това с пример, много хора искат да спрат да ядат сладко. Ако в хладилника им няма сладкиши, шансът да се изкушат намалява драстично. Това е прост, но ефективен начин за контрол. От гледна точка на времето и продуктивността, атомните навици помагат да управлявате по-добре деня си. Вместо да планирате гигантски задачи, разделяте ги на малки стъпки, които да изпълнявате последователно. Това не само прави задачите по-лесни, но и ви помага да избегнете прокрастинацията. Принципът на атомните навици ви учи, че успехът е сбор от малки победи. Всеки ден, когато изпълните новия навик, вие печелите малка победа, която укрепва увереността ви и ви води към следващата. В заключение, силата на атомните навици е в тяхната простота и устойчивост. Малките, но постоянни промени променят начина, по който мислим, действаме и се възприемаме. Това води не само до по-добър живот и бизнес, но и до дълбока трансформация на цялата личност. Започнете с малко, бъдете постоянни и търпеливи. Пътят към успеха не е бърз, но е сигурен, когато стъпвате на здрава основа от атомни навици. Една от ключовите причини, поради които малките навици работят толкова добре, е това, че те са изключително адаптивни и гъвкави. Не всеки ден е еднакъв. Понякога имаме повече енергия, друг път по-малко, понякога сме под стрес, друг път спокойни. Атомните навици ни позволяват да продължаваме напред, дори и в най-трудните дни, като минимизираме усилието, необходимо за започване на действие. Например, ако целта ви е да спортувате, но някой ден сте изключително изморени, може да намалите натоварването само до 5 минути разтягане или кратка разходка. Тази гъвкавост помага да запазите навика и да не прекъсвате веригата. Важното е да останете последователни, а не да сте перфектни. Друг важен момент е силата на позитивната обратна връзка. Когато един навик започне да носи резултати, независимо колко малки, това увеличава мотивацията и удовлетворението. Затова е важно да отбелязвате и празнувате дори най-малките успехи. Това изгражда позитивен цикъл, който подкрепя продължението на новото поведение. В практическа бизнес среда това означава да поставите малки междинни цели и да отпразнувате всяко тяхно постижение. Например, ако развивате нов продукт, не чакайте цялостното завършване, а награждавайте отбелязването на всеки етап – създаване на прототип, тестване, получаване на обратна връзка. Тази практика мотивира екипа и създава усещане за постоянен прогрес. Освен това, е важно да се обръща внимание на начина, по който комуникираме със себе си. Джеймс Клиер говори за вътрешния диалог и как той влияе върху изграждането на навици. Когато си говорим с негативизъм, аз никога няма да успея или не съм достатъчно дисциплиниран, това подкопава мотивацията и силата ни. Вместо това трябва да практикуваме позитивен, подкрепящ диалог. Всяка стъпка ме приближава към целта или всеки ден ставам по-добър. Това е свързано и с начина, по който си поставяме цели. Вместо да се фокусираме върху крайния резултат, е по-добре да се концентрираме върху процеса и научаването. Например, ако целта ви е да започнете бизнес, фокусирайте се върху ежедневните задачи и ученето от тях, а не върху да стана милионер. Този подход намалява стреса и увеличава устойчивостта. В книгата «Атомните навици» също се разглежда и ролята на намерението, планирането на това кога и къде ще извършите новия навик. Това може да звучи просто, но е изключително ефективно. Например, ако решите, че ще тренирате всеки ден в 7 сутринта в домашната си зала, вероятността да го направите рязко се увеличава. Този метод се нарича планиране на намерението и е ключов инструмент за изграждане на последователност. За бизнес средата това означава да включите важни навици, като например проверка на имейли или срещи в фиксирани времеви рамки,
което повишава дисциплината и намалява хаоса. Друга интересна концепция е НАР. Реверсивно планиране. Започвате с крайния резултат, който искате да постигнете, и после си задавате въпроса какви навици и действия трябва да започна още днес, за да стигна там. Този подход помага да се изясни пътят и да се избегне разсейването. Също така е полезно да се създадат конкретни ритуали, които да подготвят ума и тялото за изпълнението на нов навик. Например, сутрешен ритуал може да включва кратка медитация, пиене на чаша вода и преглед на дневните задачи. Така мозъкът се настройва и навикът започва да се изпълнява полесно и с по-малко съпротива. Във връзка с ритуалите, Клиер обръща внимание и на важността на следене на контекста. Например, ако работите от вкъщи, отделяте специално място само за работа, където мозъкът ви да свързва средата с продуктивност. Така, само като седнете на това място, вие подсъзнателно се подготвяте за работа. Това може да се приложи и в личния живот. Например, ако искате да четете повече, направете това на едно и също място и време, което да сигнализира на ума ви, че е време за четене. Освен всичко това, атомните навици учат и на търпение. Трансформацията не идва изведнъж, а е натрупване на малки промени, които с времето се превръщат в нова реалност. Търпението е това, което отличава успешните от неуспешните. Затова, когато срещнете трудности, не спирайте. Припомнете си, че истинската сила е в постоянството. Накрая, искам да обърна внимание на идеята, че изграждането на навици е постоянен процес, нещо като непрекъснато пътуване, а не еднократна дестинация. Винаги има място за подобрение, адаптация и нови навици. Когато приемете този начин на мислене, животът ви ще се промени с основи, а успехите ви ще бъдат устойчиви.